Добър вечер, вие сте с предаването Света на чудесата. Аз съм пастор Васил Петров и предаваме на живо от Габрово. Не знам какво се случва с вас, но вярвам да сте в добра форма и благословени. Зима наближава, смениха ли гумите? Имам предвид не само на колата, на обувките и така нататък. Подготвите ли се за зимата? Как се чувствате? Въобще много въпроси имам, които мога да ви задам, но няма кой да ми отговори. Ето защо ще отговарям днес аз на въпроси като говорим ли много. Нали знаете, в многото приказки много говориме. Въобще статистиките са такива, че човек изговаря милиони думи за един ден. Може да изговори толкова много приказки, че да се чуди човек как може да изговаряме въобще толкова много приказки. Само като си помислите, в целия този свят всичко говори и всичко казва нещо. Пуснете 20 телевизора наведнъж, примерно в една стая, и ще видите, че 20 репортери да говорят, само ще ми станат и главата. Не знам Бог как да търпи, толкова с народ, всичко това се чува, защото той пише, че слуша гласа ни. Ако слуша моя глас, слуша вашия и слуша още няколко милиарда, направо не знам. Това е всеки, Господи, Господи. Не знам, аз не мога да си го обясня, но както и да е. За говоренето ще говори много, също в Божието Слово, но за това след малко. Искам да кажа първо, че имахме няколко, едно предаване прескочихме, поради причина на това, че бяхме в Англия. Като казвам Англия, имах предвид, че бяхме на 3 различни места. Имахме много пътуване, имахме пътуване в Нотингам, където имаме църква, в Харогейт, където имаме църква, и в Лондон, където имаме братска църква. И така, на всички тия места видяхме Бог да се прославя. Имахме водни кръщенета, да се знаеш, водно кръщене, имахме духовни кръщенета, имахме сватби две, въобще каквото се сетиш в Библията, като сложим само минус погребение. Слава на Бога. Не съм обслужвал само погребение, което е добре. Най-по-хубаво е да има сватби, да се женят, отколкото да си отиват от тази земя, че голяма скръб наляга после. И така, имахме добро време в Англия. Много нови хора чуха за Исус Христос. Много нови души приеха Господ Исус Христос в живота си. Други, предполагам, само семи в тяхното сърце, което някой ден ще даде добър плод. Други са с още въпроси в главата, трети в сърцето, други вече са по пътя тръгнали с Бога напред. Така че ние сме благословени. Ние сме благословени да виждаме, че Словото може да се проповядва на всяко място и ние наистина се радваме, когато това се случва. Наистина, хубаво е, когато можем да бъдем на различни места, да виждаме хората очи в очи, особено нашата църква, нашето пътуване, нали, беше основна цел да видим хората от църквата си, които много обичаме. Здравейте всички в Нотингам, в Харогейт, нашите скъпи сестри там. Бог да ви благослови, наистина прекарахме прекрасно време и вие се грижите за нас по такъв начин, че сега ми коства много усилия да отслабвам. Нали се сещате? Трябва да свалям килограми. Сега съм на жестока диета. Така че вашия труд да ни благословите, сега ще трябва да поправяме някои от щетите. Но иначе сме много благословени и наистина прекарахме добро време и виждаме как интернет църква работи. Слава на Бога за интернет църква. Това е видението на 21 век, което аз видях как Бог го направи в годините. Това не е решение от един ден и една нощ, да направим интернет църква, да има интернет църква и да кажем, сега ще правим интернет църква. Не, то беше създадено от Святия Дух, посредством много работа, много труд, много енергия. И днес виждаме плодовете на това, което... То е най-хубаво, когато виждаш вече плода. То вече, когато виждаш плодовете, то е радост, мир и правда Святия Дух, което се означава и Божието царство. Ето защо съм много щастлив за всички нови хора, които се прибавиха към интернет църква и да отбележа в това предаване, че в 99% ние работим с нови хора.
Много малка част е хора, които напускат някакви странни такива образования. Аз ги наричам туморни, не църква, защото ако кажа, че е лоша църква, то няма такава. Всички църкви трябва да са Божия храм, Святия Дух. Всички църкви трябва да са пълни Святия Дух и когато говорим за църква, за служители, това трябва да е само добро. И ако говорим за нещо друго, трябва да е лъжеслужители, лъжехристи, лъжевярващи и там всичко останало, което е лъже и туморни образования към църквата. Тумори, които трябва да се отделят. Но не и църква. Църквата е хубаво място. Църквата, даже ви моля, не говорете по интернет за църква като нещо лошо. Църквата е много хубаво нещо. В смисъл това, че православието нещо не е разбрало, че католизма, папата говори глупости, това са различни неща, но църквата е най-хубавото нещо, което може да случи на човек. Църквата тръгва от деяния на апостолите, тя не тръгва нито от папата, нито от някой друг, побъркал се някой филистимец. Не, църквата е Божието тяло, Христовото тяло, църквата, на самата църква глава е Христос и тя е управлявана от Святия Дух, управлявана чрез Христос. Църквата трябва да е едно прекрасно място, в което ние да живеем. Амин? Това е Божието царство. Ето защо и тази вечер ще говоря на църквата. Църквата, която слуша Божия глас, църквата, която се интересува повече от предаване като това, отколкото от тези изкапани турски сериали, които наистина ме дразнят много, не знам защо. Защото много сюфинета, мюфинета и разни други хората ги говорят и аз не мога да разбера за какво става дума. И се спрягат някакви имена на хора, които не съществуват и някакви филми се гледат, страшна работа. Така че аз това не го харесвам, не го обичам и всякакви други зарибявки, такива телевизионни, дето взимат много време, не са добри. По-добро от всичко е, ви казваме, да наблягате на това, да се молите, да се изпълните с Божието Слово и Бог да ви говори, а вие да вършите Божиите дела и да виждате как успявате в бизнеса си, в работата си и във всичко, което правите, да благоуспявате. Не е ли това най-доброто? И не само това, но и както благоуспявате духовно, душевно и физически, пък да вземе да превеждате и души при Христос и не за да примерно спасиш една човешка душа, направо цялото небе се радва и ти ще бъдеш във възторг. Ето защо е толкова важно да се фокусираме върху истинските неща, а не върху миража. Мираж. Има го, няма го. Свърши 330 серия, ще почне 334 и ще почне някакъв друг сериал. Аз веднъж свърши там някакъв сериал и си отдъхнах и викам, леле, викам сигурно хората вече в България сте починат и той изведнъж излиза нов сериал. Направо като го видях, тия музики такива странни, аз направо, не. Тия ориенталски истории да си ги държат в ада. Тук е място, където ние няма да говорим за тия неща, защото тия неща имат в себе си Слово и Дух. И това Слово и Дух не са Божието Слово, нито Божия Дух. Така че може да си представите кой е. И така. За да не изгубиме 90% от аудиторията, започваме да проповядваме за говоренето. Отиваме в Божието Слово, където ще говорим за многото говорене. Многото говорене може да се говори като положително и отрицателно. За много говорене Библията ни казва твърде много неща. Аз съм взел само някои от тях, върху които искам да фокусирам вниманието ви тази вечер, за да разберете колко е важно и да говорите, когато трябва много, и да мълчите, когато трябва много. Защото когато започнеш да разбираш кога да говориш и кога да мълчиш, тогава ще благоуспяваш. Тогава ще започне едно истинско благословение. Нали си запитали много пъти в живота си защо се случва това, защо се случва онова? Всичко е въпрос на нашата изповед. И когато започваме да изповядваме неправилните неща, когато говориме повече отколкото трябва, ние наслагваме товар на живота си. Много често ни отваряме възможности на Сатана да атакува нашите мисли, дух и душа посредством нашето говорене. Когато ние отразиме, че една болест вече я имаме, че ние сме много болни
и започнем да го изговаряме това постоянно, а вследствие на говоренето ни дойде и вяра върху това, ние може да се разсипеме от болести. Ето защо човек, дори когато е болен, не трябва да прави постоянно тази изповед. О, колко съм зле, ох, колко съм болен. Нали? Това не трябва да бъде изповедта на твоя живот през цялото време. Разбираме, че си болен, разбираме, че те боли, но започни, ако си вярваш, да изповядваш Божието Слово, което казва, че в раните на Исус Христос ние сме изцелени. Ако ние имаме в това предвид, че ние сме изцелени и вярваме на Божието Слово, това не е въпрос, нали, понеже много пъти това се свърза с това, как да го кажа това, като аз съм болен, другия пък говори друго, третия трето. Виж сега, тук не става просто да почнеш да го говориш това пред хората, навсякъде да почнеш да обясняваш, аз съм здрав, пък ти едва гледаш. Нали? Не става въпрос за това. Хората знаят, че си болен, хората ти виждат, че си болен, служи се една табелка, ако искаш, болен съм тук, за да те знаят. Но ти духовно не трябва да се чувстваш болен. Може да страда плътта, но не и духа. Кажи го сега с мен. Не трябва да страда духа, а само плътта. Апостол каза, че когато плътта е немощна, духа е силен. Нали така? Това означава, че болните хора не бива да отпадат духом. Значи ти може да си болно състояние като физика, но същевременно духът ти може да е извисен в Господа и ако ти си бил прилежно да си слушал Божието Слово и прилежно си се превързал към Него, аз съм сигурен, че в един такъв момент вярата ти ще работи много силно и тогава ще можеш да говориш на планината да си отиде и тя ще си отиде. Това е причината, поради която много хора бъркат. Сега, разбира се, че в Притчи 10 глава, 19 стих имаме един обобщаващ стих, който казва, че в многото говорене грехът е неизбежен, но който въздържа устните си е разумен човек. Тук се говори не за молитва, тук не се говори за празни просто приказки, тук се говори въобще за говоренето, когато е много. За всичко, за всеки, за всяко нещо. Когато се говори прекалено много, грехът е неизбежен. Това означава, че говорещите много се грешават. Правилно ли е това? Защото не мога да говориш 100% Божието Слово през цялото време. Ако го правиш, добре, но със сигурност, като казваш нещо, аз си обидил някой без да искаш, аз си казал някаква глупост, изтърсил си нещо, което не е добро и така или иначе съгрешаваме. Какво ни казва Словото, когато съгрешаваме? Че имаме ходотая пред нас, който е Исус Христос, праведния, да отидем да се покаяваме за греховете си. Това какво означава? Че всеки ден трябва да се покаяваме за греховете си. Всеки ден трябва да отидем, Господи, се грешихме пред Тебе, прости ни. Много малко хора взеха да го правят, поради липса на интерес. Те казват, защо се покаявам за нещо, като той Бог ме е простил вече. Не ти е простил, защото не си се покаял. Значи имаш време да говориш много, обаче нямаш време да кажеш, Господи, прости ми. Нали? Нали, не говоря за този вид прошка, прости ми, Господи, отутре си запечатам устата, повече дума няма да излезе оттам. Не, просто се казва, че в многото говорене грехът е неизбежен. Неизбежно е да сбъркаш. И поради тази причина хубаво е човек да се извинява и да си иска прошка. Защото когато свикнеш на това, когато започнеш да практикуваш това, ти наистина ще почнеш да го разбираш и духовно, че наистина правиш правилното нещо и Бог ще изчиства мислите ти и сърцето ти. Казва, че който въздържа устните си, в смисъл, който не говори толкова много разни неща, е разумен. Значи има разум в него. Аз съм виждал и другия вариант, в смисъл някой много мълчи. Мълчи, аз го имам за много умен. Викам, този е умник. И накрая, като каже една дума и направи. Не е така. Както и да е. Сещам сега с разни истории, така ми минават през главата, аз докато такова трябва да ги спирам, нали? Минават истории. Яков 3 глава 2 стих казва, защото ние всички в много неща грешим, ние всички. Какво има предвид? Аз не греша, защо пък мен ме включи ние всички. Веднага навкара в кюпа всичките. Ние вика в много неща всички грешиме. И ти като си грешник, ние не сме. Айде де. А който не греши в говорене, той е съвършен мъж. Тук в студиото взеха ми се пресмиват нещо. Аз просто казвам, нали нищо не казвам.
да ме виждате да казвам нещо. Просто казвам, че който не говори твърде много и който не греши, като говори, той е съвършен мъж. Нали? Способен да обуздае и цялото си тяло. Това, което казва Яков, че в многото говорене също много се и греши. В смисъл, няма начин, ето потвърждението на притчи, че няма начин да се говори твърде много и човек да не допуска грешки. Значи какво трябва да вземем като извод? Внимавайте какво говорите. Амин. Внимавайте колко много говорите и това, дето го говорите, дали е добро. И така, но не винаги пък мълчанието е най-доброто нещо или пък ако мъкнеш и не говориш, пък това те прави много свят. Сега, точно за това взех тази тематика тази вечер, защото трябва да ги разграничим нещата. Кога говорим, какво говорим, защо говорим. Какво допринася говоренето в живота ни, грях или благословение, проклятие или какво. И в този ред на мисли, понеже много малко се говори по темата за това, нали се набляга, четете Божието Слово, Божието Слово ще направи това, вие си изпълните Словото на Бога, обаче в Словото на Бога се проповядва твърде малко време и говоренето за Бога е твърде малко време, а в повечето време ние говориме други приказки, за други неща. И не говорим само за Бога, ние говорим за това, за онова, за трето, за пето, ние мислим за много неща, говорим за много неща и целият този хаос от приказки и думи, какво прави в нашия живот. Чухме от тези два стиха, че многото говорене, грехът е неизбежен. В Матея 6 глава, 5 до 8 стих, се казва, че многото говорене е присъщо на лицемерите. Или многото приказки, многото говорене по принцип е присъщо на лицемерите. Особено когато се молят. Тук се казва и когато се молите, Исус казва, не бивайте като. Дава ги за пример, лицемерите. Защото те обичат да се молят стоящи по синагогите и по ъглите на улиците, за да ги виждат човеците, истина ви казвам, те вече са получили своята награда. А ти, когато се молиш, влез във вътрешната си стаичка и като затвориш вратата, помоли се на твоя отец, който е в тайно, и отец ти, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Това означава, че и ти ще говориш по същия начин, но ще бъдеш в друга ситуация. Това означава, че ако ти говориш по пазарите, по площадите или просто говориш, за да те чуват хората, дори това да е библейско, пак е грях. Ето виждате, че една молитва, която е представена по неправилния начин, на неправилното място, Исус я вижда като лицемерие. Така че в един момент се оказва, че така, да преразгледаме това, което до сега видяхме. Значи, ако говорим много празни приказки, няма начин да не се грешим. Ако се молим където не трябва и както не трябва, пак сме грешни. То направо не остана място за праведност. В един момент в кришната стаичка сам. И това, което искаш тайно, тогава Бог ти го дава наяве. Сиреч, Бог не е много в тия велики молитвени истории. Защото постоянно се свикват някакви молитвени групи, та няма време да участвам в ние от толкова много. В смисъл, аз докато се избера група и те свършиха. Те се молиха, свършиха, аз не мога да си избера молитвена група. Добре съм се направил собствена, в която никой не се моли. Ето виж как човек бърка, много говоря. Напротив, имаме 780, 800 да отбележиме души, които са в непрестанна молитва. Така поне мисля аз, защото никой нищо не казва, значи са се заровили в стаята си и се молят. Предполагам, щом се записали за молитвена група, там се молиме, там не играем кичек, там се молиме. Затова е молитвена група. Обаче Исус казва, те вече са получили своята награда, понеже се молили на пазара или да ги видят хората. А ти като се молиш, влез вътрешната стая и там отец ще даде наяве. А когато се молите, не говорете излишни думи. Погледнете, когато, това е, разбира се, главата, в която Исус казва, как се молим, Отче наш, така. Молитвата, която е. Но,
Да се казва, не говорете излишни думи. Не казвайте твърде много приказки. Сега, трябва да ги разграничим нещата. Когато се говори да не казваме много приказки, това не означава да не се молиме. Нали? В крайна сметка, обаче, да казва, като ще почнете да се молите, не говорете толкова много, като лицемерите. Това означава, че тия големите продължителни молитви и разни такива молитвени молителства са лицемерни. Защото някои събрани за викат да се моля 2-3 часа, да 5 часа, да 10 часа, пък той пък големи, пък молитвени планини, пък чак вече на планината и вече като че ли Господ самото и следи. Кой колко време ще се моли. И другия ден няма време да се моли, ще се депресирам. И викам, аз какво ще правя, къде няма време да се моля? Аз отивам на работа, едва мога да кажа, Господи, прости ми греховете. Аз грешника. И помолил се в колата, като тръгва на работа и то няма време за друго и такова. И вика, и аз ставам, вика в 3 часа, ти не можеш да се наспави, кога ще спиш, бе. Става в 3 часа да се моли, в 2 часа да се моли. И става някакво объркване такова. И за да не се получава този дисбаланс, четеме Божието Слово, да видим какво се иска от нас. В смисъл Исус нарича дългите молитви на матерен език, което матерен, аз чух дълго време каква е тази дума, но матерен означава майчин. Това означава на мой език, Bulgarian Coach Company Combination. Нали, ако някой не разбра, това е български език. Това другото е от друга история. Български език. Понеже съм на български, не съм англичанин, аз съм българин, понеже съм на български, говоря на български кратко. Понеже Святия Дух вече ми знае сърцето, разбрал е за какво става дума, даже той ма потиква да се моля и каже, аджеба, изкарай тия 3 думи, за да те благословя. Кажи 2-3 думи правилно и си лягай, защото те гледам, че си смачкан. Ама нужда да се измъчваш, тук почваш молиш, вика Святия Дух ма дигна. Не те е дигнал Святия Дух, ами те е дигнал някой друг. Нали, какво значи дигна ма Святия Дух да се моля? Те се сещат там за разни царски истории от Стария Завет и дигна ма Святия Дух и такова. Той, ако да е дигнал Святия Дух, значи ще те праща някъде. Тогава взема се обличай направо, като дигне. Той няма да дигне се помолиш и пак да се гътнеш. Той не го разбирал. Както е, вземе става смешно. Връщам се в разни истории, такива, дето се сещам за разни неща, но няма да ги разправя сега, че ми стане по-смешно и не мога да завърша. Както и да е. Нали, като ще дига Святия Дух, той е за да ти даде посок. Той е действащ, той не е само да молителстваш. Така че молитвите, дългите молитви, те Бог ги знае. Няма смисъл от тях. Това не казвам обаче, не трябва да се молиме. Напротив, като се молиме, трябва да знаем точно какво казваме и какво искаме. Това е силата на молитвата. Защото Бог знае предварително от какво имаме нужда, достатъчно е ние да го изповядаме на глас. И тия всичките излишните неща, нали, о, Господи, аз не знам защо е това винаги отпред, но както и да било. Като така, да, моли се някой, айде моли се и той казва, о, Господи, стига с това, махнете тия неща, това са излишни приказки. Нали, ако ще казваш нещо на Господа, нека да бъде право пропорционално. Нали, Татко Исусе или Отче, към кого се обръщаш? Нали, Отче, идвам при Теб в името на Твоя Син Исус Христос и Те моля, благослови ме, намери ми нова работа и ми дай духовен мир и сън, че не мога да спа и ми е проблем с спането, сънувам кошмари, изгони демони или какво е там, не знам, искам да спа или да спя, или там както ти е диалекта. И Господ чува тая молитва, защото Той вече я знае и казва, че ти поне се помолил в тайно, Той веднага ти отговаря. Виж колко е лесно. Но като започне с тия рецитали, той Бог започва да се вживява и той забравя за какво става дума. Като почнеш с тия рецитали, о, Господи, Исусе Христе, Сине Давидов, цар на царете. И като почне едни такива дълги. Сега идвам при теб, като че кой знае откъде идваш. Аз това не го разбирам. Идвам при теб. По-добре кажи, тичам към теб. Или спънах се да паднах и в нозете ти стоя, развълнуван, тази тъмна нощ и сълзите ми те капят. Като почне да кажа някакви обяснения, като че ли някой те слуша. Аз това не го разбирам.
В смисъл, Бог не слуша молитвата на неправедните хора. А кой би се молил по този начин? Аз съм сигурен, че е някой неправедник. Някой, който е неправеден. Той, понеже си мисли, че поради голямото си говорене някой ще го чуе и почва да говори измислици. После говори фантазии. После фантазира и вече да докара божественото влияние върху себе си. Това да не ти е магиосничество. Тук става въпрос за една елементарна молитва, за която Исус казва, молете се по този семпъл начин. Той изреди веднага и каза молитвата Отче наш в тази глава, защото той каза, молете се, защото Отец ви знае от какво имате нужда. Каза, не говорете излишни думи. Всички излишни думи ги премахнете от молитвата си, вие ще имате една силна молитва. Тренирайте върху това. Защото религиозното мислене и това бреме е твърде гадно. Аз все още не мога да се отърва от някои неща, които се опитвам да променя, дори когато се моля и и аз някой път ги подкарвам така, като че ли си на пазаря. Няма такива молитви. Има направо. Казваш какво ще казваш, та Бог знае за твоето сърце. Не говорете излишни думи като езичниците, тако и говорят като нас. Защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многото си говорене. Те си мислят, че ще бъдат чути заради това, че са приказвали много. И поне се е молил 1-2 часа, 3 часа, 5 часа и те си мислят, че ще бъдат чути, защото са говорили твърде много и вече Бог трябва, не може, Боже, аз говорих 3 часа, ако ти не ми дадеш, аз отказвам от вярата. Те се изтощават тия хора. Те направо се скапват. Разбира се, има много начини на молитва и има различни моменти, в които ние се молим по различен начин. Аз говоря за ежедневната ни молитва, не се сещате. Не говоря, когато си в скръп и си се молил 1 час. Не говоря за това. Не говоря, когато си в радост и си хвалял Бога 3 часа. Не говоря за това. Говоря за ежедневните неща, дали ние не казваме ние същи неща, без даже да мислим какво говорим, само да има молитва. Колко от вас са се молили така? Аз дигам ръка първи. Защото съм го правил. Аз си признавам. Не сега, преди 20-30 години, но съм се молил така. Имам предвид, че докато изгоня тази религия от сърцето си, и аз съм се молил дай амин. Не ви казвам молим за яденето. Яденето, Господи, яденето преумножи, той преумножава, ни станахме на кюфтета. Стига с това преумножаване. Има достатъчно ядене, стига сте искали ядене. Когато такова да снабди нуждите и на другите, нещо ще кажем по-различно. Не се преумножи за нас да има на масата, слагай Господи, стига стои слагане. Той слага, до сега понаядохме тук. Дай на беженците, Господи, дай на тия, дай на уния, нещо си ти си за някой друг, който е гладен. Африканците няма какво да ядат, моли се за тия народи, моли се за уния. Видиш, ако разчупиш малко молитвата, ще стане различно. И вземеш да мислиш и за други. И така, Деятелните апостоли в 26 глава, от 1 до 32 стих, това какво значи цялата глава. Тук на Павел му се разрешава да говори много. Това е много интересна история, защото той му се дава право да изкаже мнение. Обаче искам да ви покажа, че апостол като Павел не говори излишни думи, когато му е дадено право да говори на висша инстанция. Той застава пред Агрипа и Агрипа му рече на Павел, позволявате се да говориш за себе си. Кажи го на някой пастор и си засиши часовника. Ще ти разкаже фамилното си дърво от 5 поколения назад. И напред. Нали? И цялата там, нали, всичко ще разкаже. И така, той казва, разкажи какво става с тебе. Сега погледнете разказа на Павел. И така Павел простря ръка и почна да говори в своя защита. Той е обвинен. Честит се считам царю, защото е цар, не може да сега почнеш да честит винаги, честит, нали, цар. Не може да почнеш веднага, ами туилно и, нали, не мога да кажеш така, почваш, честит се считам царю, Агрипо, за гдето пред тебе ще се защитя днес относно всичко, за което ме обвиняват юдеите, а най-вече защото си вежда всичките обреди, разисквания между юдеите, затова ти се моля да ме изслушаш с търпение. Това означава, че ще говори много. Щом ще има търпение,
Това означава, че говорим много. Мислите ли, че многото говорене, както казва Словото, е грях? Сега Павел дали ще се греши, след като казваме, нали, почнахме с тия стихови в притчи, се дава, че който много говори, той е застрашен от това да се греши. Сега, тази история тук е друга. Когато свидетелстваме за себе си, какво Бог е направил в нашия живот, можем да говорим много. Амин? Тогава не ни се забранява да говорим много, само другите да имат търпение да ни изслушат. Падне ли ти се възможност да говориш за себе си като Божие дете, син и дъщеря, как си спасен и какво се случва с тебе, започва да говориш много. И никой да не те прекъсва. Никой да не казва, стига, много говориш. Не. Говори много. Колкото можеш толкова. Няма да сбъркаш. Там не... Значи дявола казва някой път, нали, точно обратното. Ние цял ден говорим глупости и празни приказки, ама не сме говорили много. Обаче почнем ли да свидетелстваме, много приказваш. Или много си говорил, и стига си говорил толкова, защото хората ще се разочароват, или хората пък само нямат само нашите глупости да слушат. Те пък като кажат и така, то направо анатема. Как глупости ми не говорим за Христос? Как ще кажеш глупости на говоренето ми за Христос? Ще говоря за Христос, защото това е моят живот. И така, Павел започва обясняване. Каза, търпение царю, сега ще видиш какво става. Защото ме познават от началото. Ако искаха да засвидетелстват, че според най-строгото учение на нашето вероизповедание, живях като фарисей. Той започва от нулата, преди да повярва. По най-строгите канони на тяхното вероучение, все едно аз да съм бил в България православен. Само че, слава Богу, не съм бил никога. Но той каза, аз все едно съм бил такъв фарисей, все едно православен. И сега стоя пред съда, защото, понеже имам надежда на обещанието, което Бог е дал на бащите ни, до изпълнението на което нашите 12 племена се надява да достигнат, като служат на Бога усърдно денем и нощем. За тая надежда царю Агрипа ме обвиняват юдеите. В смисъл, той се казваме, защитава се. Като адвокат. Той казва за това, което очакваме всички заедно, за това ме обвиняват. Защо да се мисли между вас нещо, че не е за вярване, че Бог възкресява мъртвите? И аз си мислех, че трябва да върша много неща против името на Исус Назарянина, което и върших в Ерусалим, понеже затварях тъмница мнозина от светиите, като се снабдих с власт от главните свещеници и за убиването им давах глас против тях. Той си казва истината за себе си. Казва, аз гласувах, когато трябваше да бъдат убити християни. Те умираха поради моя глас. Това направо си е грях голям. И като ги мъчех, имаше измъчване, значи той вярвал това, много пъти във всичките синагоги, стараех се да ги накарам да хулят. Какъв е бил Павел? Исках да ги накарам, измъчвах ги, накарат да хулят и в чрезмерната си ярост против тях гоних ги даже и по чуждите градове. Направо ревностен гонител. По която работа, като пътувах за Дамас с власт и поръчка от главните свещеници, попадне царю, видях на пътя светлина от небето, която надминаваше слънчевия блясък и осия мене и тия, които бяха и тия, които път убиха с мене. В смисъл, убиха българския превод е тъп. В смисъл, които се измориха да ходят заедно с мене, по-скоро. И като паднахме всички на земята, чух глас, който ми казваше на еврейски. Виж, как се разбират всички езици горе. Транслейтъра работи. На еврейски. Савле, Савле, за какво ме гониш? Защо ме гониш? Мъжно ти е дарител срещу ръжен, остен по-скоро. И аз рекох, кой си ти, Господи? Защото обращението това не е като Исус Христос е Господ. Обращението е като господарю. Кой си ти, господарю? Той вижда, че има власт. Някой облечен с власт, други са виждали ангели, трети винаги отиват. В Израел, това го чете цялата Библия, ще видите, той се обръща винаги, кой си ти, господарю. Вижда в сън ангел, става, кой си ти, господарю. Господарю, господарю. Докато не се уточни кой господар е. Сатана ли си, Христос ли си, Буда ли си там, какво си, нали? Трябва да се уточни кой господар е. И той каза, кой си ти, Господи? А Господ рече, аз съм Исус. Ето кой е господаря. Аз съм Исус.
Господаря, когато ти гониш. Но стани и се изправи на нозете си, понеже затова ти се явих, да те назнача служител на това, че си ме видял и на онова, което ще ти открия, като те избавям от юдейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат, когато Исус говори за Сатана, това означава, че Той е там. Защото много хора не вярват, че има Сатана. Когато Исус Христос говори за Сатана, да бъдат извадени хората от властта на Сатана, това означава, че хората без Христос, без да бъдат спасени, стоят в Сатана. Сатана управлява техния живот. Той е техен Господ. И така. Той казва да бъдат извадени от греховете им и наследството между осветените чрез вяра в мене. Да приемат прошка. Затова царю Агрипо, не бях непокорен на небесното видение, но проповядвах първо на юдеите в Дамаск, в Ерусалим и в цялата юдейска земя, а после на езичниците да се покаят и да се обърнат към Бога, като вършат дела, съответстващи на покаянието си. По тази причина юдеите ме уловиха в храма и се опитаха да ме убият. Поради тази причина. Но с помощта, която получих от Бог, стоя до този ден да свидетелствам и пред скромен и пред високопоставен, без да говоря нищо друго, освен това, което пророците и Моисей са говорили, че щеше да бъде сиреч, че Христос трябваше да пострада и че Той, който възкръсна пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина на юдейския народ и на езичниците. Когато той така се защитаваше, Фест извика със силен глас: "Полудял си, Павле! Полудял си! Голямата ти ученост, защото си много учен, те докара до лудост да говориш глупости." Его. Сега някой го вижда грешен, нали? Много приказва, много ти вика: "Как може да говориш толкова с глупости?" Всички от нас знаем, че това не са глупости. Това е едно към едно, това, което се е случило с него. Той си казва свидетелството, обаче като че ли за този свят са празни приказки. Сега виждате, че приказките в света за Бог се явяват като празни приказки, а свидетелството за Бога е отчетено като нещо добро и трябва да се говори. Обаче за света е обратното. Свидетелството за Бога им се вижда пълна глупост, откачена работа, обаче да си приказват каквото си искат и колкото искат, не им се вижда откачена работа. То днес е същата работа. Ако ти тръгнеш да говориш за Бог, и ще кажеш, че си откачен. Но ако говориш с хората това, което искат да слушат, не си откачен. Всичко е окей. И ти трябва да избираш днес на кого да служиш. На хората, които искаш да имаш много приятели, да им говориш хубаво на ушите, така да вървят с теб, или да им говориш за Бога и да се лишиш от приятелство. Не знам вие какво избирате и какво искате да изберете, но вече Павел е избрал за себе си какво да прави и той го казва. И така, той казва: "Зная, че..." Да. И той, Павел, казва: "Не съм полудял. Не съм полудял, честите Фесте. Не съм полудял, но от здрав ум изговарям истинни думи." Когато ти кажат, че си луд, никога не се съгласявай с това. Когато ти кажат, че говориш глупости, какви са тия глупости, никога не ги оставяй да говорят по този начин. Винаги, когато хората ти казват, че говориш глупости, когато благовестваш или казваш какво Бог е направил в твоя живот, кажи: не от глупост аз говоря тук, а ти си голям чук. Не от глупости аз говоря, не от това, че съм полудял или съм се объркал, а напротив, говоря всичко това, защото се е случило, защото е ценно, защото изговарям от здрав разум истинни думи. Хората дори не разбират кога говориш от здрав разум истински думи и викат: "Сбъркал си се", защото не ходиш в техния начин на живот. Нали? Не вършиш грях, не ходиш с тях в цялото това нещо и изведнъж: "Сбъркан си". Сбъркан бях и се намерих.
Ама за вас още не знам. И така. Той каза, не съм полудял. В смисъл, дявол вика, полудял си. Да вика, не съм полудял. Пък, аде. Преди бях луд, че гоня християните и ги връзвах и ги разпъвах. Сега не съм луд. Сега па ще ме изкарат луд, нали? Не съм луд. Сега не съм луд. Защото и царят, комуто говоря дързост, но знае за това, понеже съм убеден, че нищо от това не е скрито от него, защото то не е станало в някой ъгъл. Айде, няма да се цакаме сега, нали? В нашия контекст на мисли. Не е станало някъде скришно така, че да не се знае, а всичко това го знаеш, царю. Царю Агрипо, вярваш ли пророците? Тук Павел направо вече започва да атакува. Влиза в стана на врага. Така ще кажеш на царя, ти вярваш ли пророците? Виж колко е директен. Царю, вярваш ли пророците? Зная, че ги вярваш. Край. Той вече е убеден във вярата на царя. Агрипа рече на Павел, без малко да ме убеждиш да стана християнин. Още малко ще си да бъдеш убедителен. А Павел рече, молил се бих Богу, защото било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станат такива, какъвто съм и аз, освен тия окови. Като, нали, смисъл да не затворят и вас. Бих желал всички, които ме слушат и всички, които чуват, не само тия, ами и останалите всичките, да станете такъв, какъвто съм аз, като изключиме 10 вързали тук. Напомня, че трябва да му свалят вече оковите. Тогава царя стана с управителя и Верникия и седящите с тях. И като се оттеглиха на страна, говореха помежду си, казвайки, този човек не върши нищо достойно за смърт или за окови. Агрипа рече на Фест, този човек можеше да се пусне, ако не беше се отнесъл до Кесера. Защото Павел, тук ще говоря, там ще говоря, там ще говоря, на всички ще разкажа. И вика, той можеше да го пуснем, да си ходи, ама го отнесъл се до Кесера, ще трябва да се ходи и там. Нали? Не може само тук. А той човек иска да проповядва на всички. Мисълта ми е, тук става въпрос за много говорене. Сила на свидетелство и това, което говориме. Когато говориме не от лицемерие, не празни думи, не празни молитви, а когато трябва да говорим за Бог, трябва да се говори много. И това говорене вече не е грях. Там не можеш да се грешиш. Там не можеш да сбъркаш, защото Святия Дух ти казва какво да говориш. Исус им каза, не се страхуйте, когато ви хванат, когато ви задържат, или когато трябва да говорите пред управители. Това Исус ги казва преди те още да са мислили за това. И каза, защото Духът, който е във вас, ще говори, той ще ви даде на часа какво да казвате, думите, които да излизат. Така че не се притеснявайте от уния, които убиват тялото, гонят ви и така нататък. В Йоанна 8 глава 38 стих 45 казва, аз говоря това, което съм видял моя отец. Това казва Исус. Ето аз говоря, или повечето ми приказки са в това, което съм видял в моя отец. Също и вие вършете това, което сте чули във вашия баща. Говори на фарисеите. Те в отговор му казаха, наш баща е Авраам. Исус им каза, ако бяхте Авраамови чада, Авраамови дела щяхте да вършите. А сега искате да ме убиете мене, човека, който ви казах истината, която чух от Бога. Това Авраам не е сторил. Човекът, който ви казах истината, която чух от Бога. Това Авраам не е сторил. Вие вършите делата на баща си, те му рекоха, ние не сме родени от буство, един отец имаме Бог. Исус им рече, ако беше Бог вашия отец, то вие щяхте да ме любите, защото аз от Бога съм излязъл, понеже аз не съм дошъл от себе си, но Той ме прати. Защо не разбирате моето говорене? Защо не разбирате моето говорене? Виждате, че ние някак се не се разбираме. Дали е Исус, дали сте вие, дали сте апостолите, който и да било след Исус, каквото и да говориме, не се разбираме. Ти говориш, мога да говориш с всякаква институция, да говориш с хора, да говориш с каквото и да било, нещо, не стигаме до един и същи момент. Не се разбираме. Исус също беше там, говореше им лично Той, Исус Христос, говореше им за небето, за Отец, за Него, за любовта, за той, за оно. Те каза, защо не ме разбирате, като ви говоря? Защо не разбирате моето говорене? Защото не можете да слушате, защо не можете да слушате моето учение? И направо им го каза, вие сте от баща дявола. Ето затова не може да ме слушате.
Затова не разбирате и не слушате, що сте от баща дявола. И желаете да вършите походите на баща си. Той беше от край време човекоубиец, не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите ще говори, защото е лъжец и лъжа на бащата. А понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. Два вида говорене. Едното е да говориш истината, другото е да говориш лъжата. Значи, тия се биеха на бързия, че са Аврамово потомство и че са вярващи. Днес също има много, които казват, ние сме вярващи. И то е за да ги оставиш на мира. Аз съм вярващ. Моля? Аз съм вярващ. Полупиян. Аз съм вярващ. Да си вярваш означава да любиш. Вярващият обича. Вярващият обича Христос, Отец, Святия Дух. Това, че обичаш, те кара да следваш. Това да следваш те кара да общуваш. Да слушаш Слово, да се молиш, да общуваш с Бога. Да общуваш с Бога означава да изговаряш истини, нали така? И когато говориш, си изпълваш с Божието Слово, ти си изпълваш с Божието Слово на истина. И започваш да говориш истини. Това е един, бегло казано, християнски живот горе-долу. Защото може и по-добре. Но това е горе-долу един семпъл християнски живот. Бих казал, нормален християнски живот. Всеки един християнин трябва да е така. И поне се изпълнил с Господното Слово, той ще говори истината. Така бе, той, не, ти казва, не, така е. И казваш истината. И почва да те мразят, защото говориш истината. Защо те мразят? Защото ответната страна лежи в лукавия. Те говорят от името на Сатана, те говорят лъжи през цялото време. Те са свикнали с лъжата, лъжата не е грях за тях. Как можеш да накараш света да говори истината? Очаквате ли света да говори истината въобще? Трябва наистина да си мислите, че да са големи оптимисти за това. От света не може да дойде никаква истина. Света не говори истината. Вие вярвате ли на всичко, което казват по новините? Да или не? Не? Как ще вярвам? От света идва. Аз не мога да вярвам на това, което идва от света. Нищо не вярвам на това, което идва от света. Не означава, че не вярвам на никаква дума. Говоря, че не вярвам на общество пълно с демони. Не вярвам. Вярвам в това, което казва Божието Слово. Някой ще каже, ти си фанатик. Да, такъв съм. Искам да съм фанатик за Бога. Или. Бог е казал, бъди фанатик. Ето това е. Или такъв. Или горещ, или студент. Това е, което казва той. Това означава фанатик за Бога или фанатик за света. Какво избираш? И в двата случая се ще нарекат фанатик. Тогава съм фанатик за Бога. Ако трябва да съм краен и фанатик, ще бъда фанатик за Бога. Окей? Аз не се сърдя за това, нито се обиждам. Колкото по-фанатик за Бога, толкова по-близо при Бога. Така че Бог в живота ми. Това е. Но ще говоря истината. А който обича лъжата, да си я следва, да си ходи, защото заплатата на лъжата се казва, че е грях и смърт. Разбира се. И така, Исус каза, понеже аз говоря истината, вие въобще не ми вярвате. Добре, това никакво съхвоство няма в това изречение. Понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. Значи би трябвало, когато ти говоря истината, да питаш жена си истина, не ми казваш, тя казва да. Аз не ти вярвам. Това си е някакво бутство такова. Не се разбира. Това изречение Исус каза, вие сте будници. Аз ви говоря истината, вие не ми вярвате. Значи не вярвате на истината, а казвате вярващи сме. Днес много хора са така. Казваш, говориш им истината, дори са хора, които казват са вярващи, говориш им истината и те казват не е така. И не вярват истината. Ходят в лъжа. Исус такива ги изобличи. В 1 Коринтяни апостол Павел не беше много по-мил. 14 глава казва, следвайте любовта. Той казва, следвайте любовта. Кой е любовта? Христос. Но копнете и за духовните дарби. Кои? А особено за дарбата да пророкувате. Какво е да пророкуваш? Да говориш. Да говориш какво обаче? Божието Слово. Нали, това не е, утре ще излезе слънцето в 7 часа и не знам какви минути и така казва Господ, утре и луната ще излезе вечерта. Еймен и еймен. Банковата сметка ми е отдолу. Тече в момента върви.
Това са лъжеучителите. Това е те с телефончетата и разни други неща. Не става въпрос за чародейство, а за пророкуване. Пророкуване е да си се изпълнил с Божието Слово и да го пророкуваш, да го говориш. Да изричаш Божието Слово на глас, това, което вярваш. Аз вярвам, че Исус Христос е Божий син, вярвам, че Бог го възкреси от мъртвите, вярвам. Да изричаш Божието Слово, това е пророкуване. Пише, децата ви ще пророкуват. Малката Вяра днеска имах клип с нея, пророкуваше. Пастора така каза, вика, и отваря Библията. На колко години? На 2 години. На 2 години дете, вика, пастора каза и отваря Библията и я разнася. Тя си заспива с Библията. На 2 години дете. А тия станаха по 40-50, не се разбраха. Кой какъв е и за какво е. Следвайте любовта. Но копнейте за духовните дарби, особено за пророкувате. Защото който говори непознат език, той не говори на човеци, но на Бога. Защото никой не му разбира, понеже с духа си говори тайни. Сега, понеже става въпрос за говорене, искам да отбележа като към за края дарбата да говорим езици. Защото тя малко е неразбрана по църквите и с времето беше много неориентирано направено нещото, но мисля, че почва да се избистрят нещата. Сега, защото тук има някакъв библейски ред, пък то като не се спазва и става една, че отблъскваме хората и да бягат далече от църква. Сега, когато се говори за Божия език, духовния език, за дарбата да говориш езици, тук се говори, че те са тайни. Те не са явни. Ако бяха явни, ще си говорим тук в църквата. Затова се казва, наблягайте на дарбата, следвайки любовта, да наблягаме на дарбата, да пророкуваме, защото това го говориш на своя си език. И се разбира, назидаваш, насърчаваш хората. Но ако почнеш да говориш на незнайни езици, това не назидава никого, не насърчава никого. Това за някой, който те слуша и не разбира какво говориш, са празни приказки. Така ли е? И ако всички се разприказват в църквата на езици, и така и някой ще ти се смее, да вахули, ще каже, гледай ги какви са тия тук. От качалки. Нали така? Ако той го каже това, значи ние сме направили неправилното нещо. Мен е много хубаво се моля на езици. Много хубаво. Обаче трябва да има всичко своя си ред. Сега, защо го говоря това? Защото го казва апостола. Той казва, че да говориш на езици, говориш с духа си тайни с Бога. Защо трябва другите да чуват въобще този език, след като аз мога на самия си говоря тайни с Бога? Знаете ли защо? Някой път хората просто искат да покажат, че имат език. И колко са духовни. Обаче тези, които се молят на езици много в църквата, не съм сигурен дали се молят от тях на езици. Сега много хора така съм сигурен, че ги докосна Святия Дух. Много от тези хора не се молят вкъщи на езици. Те се молят само в църквата на езици. Триумфират. Показно. Ние сме святи. Той вика като жили. На пазара. Това с пазарите го бе разбрахме в началото. Сега, понеже изчиствам религиозните останки, затова малко звучи грубо, защото трябва да режа от протестантските кърличи, така да го нарека. Кърли се е залепил, трябва да го изрежа, да го оперирам, тумори, трябва да се маха, трябва да се изцеля тялото Христово. И поради причината не ми се говори с тези неща, защото аз съм бил в тях и като сега, нали, като ги говоря и се покайвам 100 пъти пред Бога, че това е ставало по този начин, защото не е било правилно. Пък мен не ми пука си признавам, че е неправилно, защото като нещо не е правилно и се извиняваш, покайваш се, продължаваш напред, нали? Няма нищо, няма страшно в това. Но когато заличаваш всичко, което си направил недобре и което си го триумфирал, пък то изведнъж се оказва неправилното нещо, нали, не е хубаво да остава така. И поради тази причина в протестантските среди много имат това, триумфирането на езици по всяко време. Сега, когато има кръщение Святия Дух в църквата е едно. Някой се кръщава, слава на Бога. Молим се заедно всички на езици с Него да се кръстят хора и така. Когато има молитва за кръщение, окей, разбирам го, да, така е. Но, когато няма такова нещо, няма нужда толкова от
говорене на езици, без никой да те разбира. Апостола казва, който пророкува, той говори на човеци за назидание, за увещаване и утеха. А който пророкува, той говори на човеци, който говори на непознат език, назидава себе си. Единствено. Значи аз ако ще назидавам себе си, ще го правя вкъщи това, нали? Аз за какво като другите не се назидават, аз защо да го говоря това пред другите? Не. И така, желал бих всички вие да говорите езици. Това е моето желание. Нали? Всички в църквата да говорят на езици. Освен ако тълкува, прескачвам редове, чакай сега. Желал бих всички вие да говорите езици, а повече да пророкувате. А който пророкува е по-горе от това, който говори на разни езици. Освен ако тълкува, за да се назидава църквата. Значи, ако има тълкование на езици, това назидава църквата. Кажете сега, брате, ако дойда при вас и говоря непознати езици, какво ще ви ползвам? Ако дойда при вас и говоря и ако ви дам някакво съобщение или не ви дам някакво откровение, или знание, или пророчество, или поук. Ако не ви кажа някои от тия неща. Даже бездушните неща, като свирка и гадулка, които издават глас, ако не издават отличителни звукове, как ще се познае какво свирят с свирката или с гадулката? Защото ако тръбата издаде неопределен глас, кой би се приготвил за бой? Кой ще стане за бой? Надуй шофара. Ако проче не разбира значението на гласа, ще бъда другоезичен за това, който говори. Това е като да попаднеш примерно в Италия и да не знаеш италиански. Така и вие, понеже копнеете за духовните дарби, старайте се да се преумножавате във вас за издаване на църквата. За това, който говори на непознат език, нека се моли за дарбата да тълкува. Защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, а умът ми не дава плод. Това е да говориш на езици. Тогава що? Ще се моля с духа си, но ще се моля и с ума си. Ще пея с духа си, но ще пея и с ума си. Иначе, ако славословиш духа си, как ще рече амин на твоето благодарение оня, който е в положение на простите, като не знаеш, що говориш? Откъде на къде някой ще каже амин? Някой говори един час на езици, той вика амин. Ти откъде знаеш какво казах? Може съм говорил против тебе. Може, докато съм се молил на езици, да съм си мислил зло за тебе. Представи си. Ти кажеш амин, да бъде. Откъде знаеш ти какво говориш, кажеш амин? Защото ти наистина благодариш добре, но другият не се назидава. Благодаря Богу, аз говоря повече езици от всички, ви казва апостол. Обаче в църквата предпочитам да изговоря 5 думи с ума си, за да не става и други, за да наставя или да издигна и други, а не 10 000 думи на непознат език. Многото говорене, 10 000 думи на непознат език в църквата не са нужни. Тези 10 000 думи ще ги запазите вкъщи. Амин. И вкъщи 10 000 думи. Това е полезно. Но в църквата 10 000 думи не са полезни. Апостол казва 5 думи по-добре в църквата и да окуража някой да го насърча. И така, братя, не бивайте деца по ум, но бивайте дечица по злобата. Бивайте пълнолетни по ум. В закона е писано, чрез другоязични човеци, чрез устата на чужденци ще говоря на тия люди и нито така ще ме послужат, казва Господ. Проче, езиците са белег не за вярващите, а за невярващите. Пророчеството е белег за невярващите, не за невярващите, а за вярващите. И те, ако се събере цялата църква и всички говорят непознати езици и влязат хора прости или невярващи, не ще ли кажат, вие сте поудели. Но ако всички пророкуват и влезе някой и невярващ или просто той се обвинява от всички, осъжда се от всичките тайните на сърцето му, като станат явни, той ще падне на лице и ще се поклони Богу и ще изповяда, че наистина Бог е между вас. Тогава, братя, що става между вас? Когато се събирате, всеки има да предлага псалм или някакво поучение, откровение, има да говори непознат език, да тълкува, има тълкование. В всичко да става обаче това за назидание. Ако някой говори непознат език, нека говорят по 2 или най-много 3,
И то по ред, един да тълкува. Но ако няма тълковател, такъв нека мълчи в църквата и нека говори на себе си и на Бога. Колко ясно послание, нали? А цяло послание, цяла една глава е отделено за какво? За говоренето много. Ако ще говорите на езици, значи преди имаше доста такива събрания, конференции и неща, на които много се наблягаше на говоренето на езици. И на хората им харесва това в църква, защото е странно. И нали, като дойдат другите и чуят, ние сме... Обаче това не се прави да назидава хората, а за да им показва колко сме превъзходни и ние говорим на езици, пък ти си просто още не можеш да говориш. Аз мисля, че много от говоренето на езици в църквата, особено когато е било отборно, е било от гордост. Сега вече полетяха камъни, дъски и какво ли не към мене, но аз имам откровение за това и затова го казвам тази вечер. Не мислете, че като се шегувам, не говоря сериозни неща. Напълно съм сериозен в това, защото когато Бог ти дава откровение върху нещо, трябва да се замислиш и да поправиш щетите и да направиш нещата както трябва, за да се благославят хората и да бъдеш назидание за хората, изграждане за хората, а не да ставаш за присмех и да взимат за луд. Амин. Когато говориш в обществото, трябва да знаеш колко да говориш, как да говориш, какво да говориш. Ако говориш за Бога, нека да бъде много. Ако ще говориш простоти, колкото се може по-малко. Не забравяйте, че в многото си приказки човек се грешава. В многото си говорене, в премногото говорене, човек сбърква, се грешава. Това не означава да спре да говори, а по-скоро да мисли как да си иска прошка. Защото когато говориме много, и сме се грешили, защото е неизбежно. Пише, че не можеш да избягаш от това. Говорил си много, се грешил си. Добре е тогава в такъв момент, преди да си тръгнеш от мястото, да кажеш, ако съм обидел някой и съм казал нещо в повече, простете ми. И хората, разбира се, ще кажат, той е умен. Той разбра, че май приказва повече, отколко трябва. И мисля, че е разумно. Цялото Божие Слово е боговдъхновено и полезно за поука, наставление и изобличение. Мисля, че е хубаво, когато може да си говорим по този начин, в предаване като това, и да поглеждаме нещата от много различни ъгли и от много различни начини, за да се наставляваме в Господа и да бъдем все по-изрядни пред Него, да търсиме съвършенство и да търсиме най-доброто, което е за нашия живот и можем да живеем по този начин. Така че ако съм бил станен на някого полезен тази вечер, аз също съм доволен и ще бъда благословен. И сега, след като ще помоля с няколко думи за много хора, с кратка молитва, мисля, че ще бъдете още по-благословени, за да се разделиме. И така, не дайте навежда глави, за да не паднете в чинията, ако тя е пред вас особено. На компютъра всеки чопли яде нещо, докато аз говоря, нали? Аз нямам това право, защото говоря и не мога да чопля. Но той вика с краката така и го слуша, вика и чопли. Ако чоплиш така, направо се покай. Ако ядеш и прегризваш, докато аз говоря, ти няма как да чуеш, ще пръщет ушите. Не можеш да ме чуеш, така че се покай. Когато слушаш такова предаване, най-добре да не правиш такива излишни неща, да се пребъдваш с мен, да се молиш. Така че ако ти е пълна устата, изплюй каквото имаш да дадеш и давай да се молиме. Господи Исусе, благославям наистина всички тези хора, които са сигурно прекрасни хора. Ти си ги създал по Твой образ и подобие, Ти си ги благословил. И аз се моля за живота на всеки един от тях да бъде благословен. Наистина се радвам и се моля с всеки един. Вярвам благословението на Господа да дойде в живота на вярващи и на невярващи. Ти си Господ Бог, който обичаш всички. Ти си дал свой единороден син, за да не погине, за да не умре нито един, който вярва в Теб, но да има вечен живот. Наистина се моля за спасението на човешки души, което е най-ценното и най-великото явление, което е най-великото нещо, което се случва на земята въобще. И не говорим за религиозност, не говорим за църковност, не говорим за обряди, обичаи и всичко останало. Говорим за превъзходството, което човек може да има, познавайки Бог и стояйки в неговият дом. И така, Господи, ето ни всички пред Тебе сме. Ти можеш да направиш за нас повече от това, което ние сме решили, мислим или можем. Ние се предаваме в Твоята ръка и Те молиме, Боже, всичко, което сме, поправи го. Ние се покайваме за многото си говорене, за празните си приказки, за празните си говоренето.
Ние се покайваме за ежедневните грешки, които правим с устата си и се молиме, Господи, Ти да ни дадеш мъдрост и откровение, кога, как и колко. Затова Боже, изпълнени със Святия Дух, с сила и с Твоето Слово, за да можем, когато говорим истинни думи, да ги говориме пред човеците и да сме убедителни във всичко това, което казваме, да носиме наситание, насърчение и кораж. Не искаме да привдигаме хората, а не да ги смачкваме. Моля те, помогни на хора, които страдат, да престанат да се оплакват с техните страдания. Помогни на хора, които са в недоимък, постоянно да се оплакват от този недоимък. Нека всички, които пък са богати, спрат се оплакват от това колко са богати. Моля те, Господи, буквално нека престане всеки да се оплаква кой какъв е и какво е, а всеки да погледне към това как може да ти благодари за всичко, което има. Аз вярвам в силата на благодарността, защото когато ние благодарим, Бог наистина ни благославя. Бог слуша молитвата ни, слуша гласа ни и очаква оттам да излезе Неговото Слово. Ние пророкуваме само тогава, когато изричаме Твоите думи, а те са, че ние сме блаженни в дейността си, ако следваме Теб. Затова ние Ти благодариме за спасението, за изцелението, за освобождението, което имаме в Исус Христос, нашия Господ и Спасител. И се молим и тази вечер да благословиш Църквата, тялото Христово и тези, които се прибавят към нея. Да бъдат благословени всички, които са гледали това предаване. Благославяме в името на Господ Исус Христос. Не спирайте да говорите на Бога в скришната си стаечка, разбира се. Молете се тогава, когато само Бог ви слуша. Молете се на езици, не преставайте да отдавате слава на Бога и така ще изчерпите цялата си енергия и когато трябва да говорите глупости, вече няма да имате сили. Бог да ви благослови, прекрасна вечер на всички. От мене и от екипа, който работи тази вечер с мене. Чао от Габро.